отдавна. Светът е бил магическо място. Но времената се менят. Здравей! Здрасти! Пари срещу скъпоценни камъни. Хей! На работа! Мамо! Стига! Грейси, долу! Извинявай, не успях да я разходя. О, лош дракон! Маш бърлогата! От създателите на феноменалните и тайната на Коко. Ела, мили братко! Да видим какво ни чака. Добре, идвам, идвам. Ха-ха, явно носиш провизии за изпъта! Не, изхвърлям баклука, а кофите са отворени. О, шу! Махайте се! Шу! Къш! Едно рози. Напред! Отиваме на велик и славен поход! Не е поход, а много успешна и странна задача. Е, определено е поход. 6 март в кината на 2D и 3D.